Карим Бензема или Ромео Лукако? Карим Бензема. Едисън Кавани или Серхио Агуеро? Едисон Кавани. Кой футболист би опазил по-трудно? Стивън Джерард или Франк Лампард? Стивън Джерард. Меси или Роналдо? Роналдо, разбира се. Книга или филм? Книга. Бокс или тенис? Бокс. Спортна кола или мотор? Спортна кола. Море или планина? Море. Баничка или торта? Баничка. Нещо, което можеш да сготвиш сам? Спагети болонезе. Какво закуси? Нищо. Блондинка или брюнетка? Брюнетка. Кое предизвикателство би избрал? Езда или качване с балон? Да, разбира се. Любима фраза? Вярвай в себе си. Любим футболист? Бая са, но бих казал Кристиано Роналдо.